Здравейте, приятели! Днес е 8-я ден от нашият маршрут, от нашия път, от нашия поход. Вече сме може би под 30 човека, но все пак продължаваме. Повечето от нас имат своите болешки, своите леки травми, най-вече в краката. Но въпреки всичко, това са неща, които не трябва да ни спират от крайната цел. Какво мога да кажа? Мога да кажа, че преживяването е уникално. Вече 8 ден не се храним. Имаме супер много енергия да продължим. Така че така нареченото наше желание да продължим по-силно от едно мимолетно желание за глад, което преминава много скоро, още в началото на първите дни. Значи глада вече не е част от нашето ежедневие, а по-скоро леките болешки, които са нормални, защото всеки ден преминаваме между 35 до 38, 40, 44 км. Това са напълно нормални неща, да имаш леки болешки в краката. Ако ги нямаш, би било нещо нереално. Но продължаваме. Всички гоним своята обща цел, а именно да преминем през тези 21 дена, да стигнем до крайната си точка, която сама по себе си е на около 2 седмици разстояние от нас. Да, всичките имаме така, да го наречем, здрав дух. Всеки от нас забелязва своите слабости в тези моменти, защото всичко това, което ни е пречило в ежедневието ни, тук се проявява, разбира се, но някак си самото преживяване само по себе си е уникално. Оставаш сам със себе си, сам с твоите мисли и бих казал, че се получава много приятна трансформация, едно прекрасно духовно просветление и започваме да осъзнаваме кои сме ние всъщност. Като както бях казал, всеки има своите цели, които желае да постигне чрез тези 21 дена. Чрез това изпитание, би го нарекал изпитание, да, или огромно предизвикателство, но може би най-същественото от всички, аз мисля и вярвам, че това да открием самите себе си, да осъзнаем кои сме ние, за какво сме тук, каква трябва да бъде нашата дейност, за какво ни е отредено да правим тук на тази земя. Защото вярвайте ми, че повечето от нас въобще си нямат никаква представа. Никаква представа за това, че животът е прекалено кратък да го губим в така наречените излишни порочни дейности. И е хубаво по време на време да оставим сами със себе си и започнем да си задаваме въпроси. Кое е добро за нас и кое не. И да вземем едни съзнателни решения относно всичко това. Но нека се върна на това, което се случва тук. Ще продължавам да се включвам. Вчера не го направих, защото валеше и действително чувствах страшно изморен и въобще нямаше да се получи това, което трябваше да се получи. Но обещавам за напред да се включвам. Всеки ден да ви държа в течение. Имам още 2 седмици. Скрите пауза, всичко да е наред. И така, това е за сега. Хубав ден от мен. Всичко добро. Чао.